германки отишли в София да научат малко български. И видяли едно момиченце да казва: три дебели германки, три дебели германки. Запомнили го. Видяли една леличка да казва: зя пет стотинки, шемки, зя пет стотинки, семки. И го запомнили. Видяли една момче да казва: хоп-хоп-хоп стена, хоп-хоп-хоп стена. Запомнили го. Видяли две-три момиченца да казват: ура, вакансия! Запомнили го и това. Видяли едно готино момче и го чули, че казва: да, пич, ще се видим там. И видяли после една мъртва жена. И полицията пита: кой го направи? Една момиченце казва: три дебели германки, три дебели германки. И полицията пита: защо го направи? Те казаха: зя пет стотинки, семки, зя пет стотинки, семки. И те го питали: защо го направихте? И те казали: хоп-хоп-хоп стена! Хоп-хоп-хоп стена! Те казали: в затвора. Отивате в затвора. И те казали: ура, на вакансия! Браво! Чакай. Има още. И казали: отивайте в полицейската кола. И те казали: да, пич, ще се видим там. Много смешни лица.